Здравейте на всички, добре дошли в канала на Кико. В днешното видео ще ви покажа секретни кодове за вашият Huawei или тъй наречените кодове за разработчика или инженерите, които са проектирали телефона. След като имах страшно много запитвания, например нещо за Huawei, да, ще ви покажа няколко кода, които са интересни, но все пак не забравяйте, че това е меню на разработчика и там не трябва да променяме неща, които или отметки, които са поставени, нека да останат на мястото си, просто разгледайте, може да видите много информация за вашия телефон. Но общо взето не е хубаво да променяте нещо вътре. Ами преди да почнем, не забравяйте да лайкнете, да споделите как са се получили нещата при вас и да се абонирате за каналът ми. Ами да започваме тогава. Значи първото, което трябва да направим е да влезем в набиране. И трябва да наберем следния код. Звезда, хаштаг, звезда, хаштаг. 28 46 5 7 9 хаштаг, звезда, хаштаг, звезда. И ето вече сме в Project меню или фонови настройки. Първото, което значи тук е фонови настройки, имате отстраняване на грешки в фонов режим е първото, второто е USB порт, как да го нагласите, но той си има отметка, затова го оставите в това положение. Тук е някаква друга настройка, която също не препоръчвам да се мести. Така, тук вече може да видите всяка информация за вашия телефон, версии на чипсет и така нататък, всякакви версии тук има. Страшно много информация тук също, но гледайте, но не променяйте нищо. Тук имате за мрежата, сим карти и така нататък, може да ги разгледате, но не променяйте нищо. Тук има настройка на софтуера и на паметта, memory card, но това е. Тук има за рестартиране на заводските настройки, но по принцип изписва, че трябва да се излезете от акаунта и така нататък, за да станат. Но и тук нищо. И последното вече е нивото на батерията ви в момента на 90% и каква температура в момента има вашата батерия, трябва да е в този диапазон. Средно около 30 градуса, когато работи телефонът ми. Така, ами това е за този код. Сега ще излезнем и ще напишем следващия код, който е звезда, хаштаг, звезда, хаштаг, 4 нули, хаштаг, звезда и още един хаштаг, звезда. И от тук вече ви излиза информация за телефона, номер на версията, чипът турбо, модел, версия на хардуера, имей 1, имей 2, други версии, които пише, че е неизвестно. Това е за този код. И следващия, който ще напишем е звезда, хаштаг,
звезда хаштаг 225 хаштаг звезда хаштаг и пак звезда, няма да натискам, защото след това излиза, ще го обясня само, отваря ви се относно вашия календар, един прозорец, който вътре даден всички събития, които сте записали и така нататък. И върху вашите профили, събития, празници и такива, всичко, което упомена, това са лични данни, за това няма да ви го покажа точно, но ще ви отвори този прозорец. Ще ви изпиша на екрана точно кода. Тук е липсва още една звезда на края и ще ви се отвори този прозорец. Това беше за този код. Следващия код, който ще ви покажа, четвърти поред, е този звезда хаштаг, звезда хаштаг 426, хаштаг звезда, хаштаг звезда. И от тук ви се отваря FGM диагностик. Това са вече най-различни данни за вашия телефон и така нататък. Това беше този код. И последният код, който искам да ви покажа, код под номер 5, е този звезда хаштаг 06 и хаштаг. От тук ви се отваря вашия имейл, който е хубаво да го имате записан при евентуална кражба и така нататък, да може да съобщите на полицията и да си дадете вашия имейл номер. Както знаете, всеки един телефон има такъв. И това беше от мен, скъпи приятели. Надявам се, че съм ви бил полезен по някакъв начин. Лайквайте, споделете как се получи нещата при вас и се абонирайте за каналът ми, така няма да пропускате следващите видеа, които предстоят. И това беше от мен за Huawei в момента. Ако имате някакви въпроси относно, задавайте ги в коментарите. До скоро и до нови срещи!